гитката на Локомотив София. Сега обаче внимание към това, което Костов може да направи в наказателното поле. Отново Вуцов реагира този път в доста по-различна светлина от това. Много силна топка, с която Ненов се справи. След това дори успява да продължи към Костов. Той вижда включването в ляво на Ивайло Найденов. Това изглежда обещаващо. Ивайло Найденов за Бакалов. Спасяване на Вуцов. Ще има ли добавка на Костов? Добра работа в последствие на... който се превръща в пас за Суарес. Меко центриране. Говорихме за тези обречени центрирания. В крайна сметка след това обаче Гайе с много важна намеса да нанесе по-добър удар. Това е спасяването на... от свой съперник Чумдо. Няма засада тук, ако топката бъде подадена към Минчев. Еро Дост с глава. Отлична бе топката, която изпрати в наказателното поле Иван Минчев. Кацаров и Алан Диас. Илиан Ненов ще го направи. Топката е за Диас, който трябваше да свали по-добре. Това бе почти чиста ситуация за Локомотив София, тъй като и Бакалов, и Костов дебнеха, за да спре Димо Бакалов, за да подсигури Виячки, който сякаш също щеше да се справи с ситуацията. Кристиян Добрев и Галин Иванов отстъпват местата си съответно на Ахмед Ахмедов и Дарко Тасевски. Последния пък ще получи към един двобой на връх националния празник 3 март, когато ЦСКА 1948 разгроми Локомотив София. То ще открием проблемите именно там. Сега пък маркираме още една града. Тони Тасев стреля, макар и не по най-убедителния начин, и от централния защитник на Славия. Още по-вляво пък той в краката Чундок, който тръгва на много хубав пробив и пуска пас за Тасев. Това е възможност за Ахмедов, един на един. Великолепно изградена атака на Славия и резултатът в 73-та минута е изравнен. Чундо с фантастичен дрибъл в близост до лявата крайна линия и много хубав пас за Тасев, който сервира топката за Ахмед Ахмедов и той нямаше как да сгреши. Още веднъж хубавия пробив на Чун. Паса през краката на Маленбана, който стигна до Ахмедов. Естествено, достатъчно опитен голмайстор с прецизен завършващ удар, като Ахмедов нямаше как да сгреши.